И какво става, хора? Днеска сте с поредно видео в моя канал. Днеска, понеже сърч ми е на почти 1000 купи, ще го вдигнем, ще се опитаме поне да го вдигнем на 1000 купи. На 972 купи ми е сърч и ще се опитаме да го вдигнем на 1000 купи. Ще се опитаме може би на Brawl Ball най-вероятно. Почваме. Ще се опитаме да вдигнем Search. Много ще е трудно според мен, защото тук опонентите вече са доста добри. Но ще се пробваме. Така. Вай. Как ще го дигаме то Search? От те с някак си умряха всички, бас якото. 1-0. Откриваме резултата, лате. Скачаме и така, цак. Добре, убихме Анджелото. Скачам втори път. Убиваме Франка. Убиваме Етика. 2-0. Победата е наша. Какво ги направихме само тия пичаги? Тия бяха добри, ако искат може да играем пак с тях. Да, супер. Айде, ще изиграем още с тези пичаги. Бяха много добри. Направо ги смазахме, човек, за 29 секунди май ги бих. Добре, сме май на 2 игри от 1000 купи. Това е супер. Така и така минавам от тук. Взимаме топката, подаваме тъпата маймуна, майка. Добре, тия не са толкова прости обаче. Бе, брат, не. Това не е добре, Хорица. Хорица, това не е добре. Айде сега скочи ми още веднъж, бе. Айде, залягай. Ще изкача това. Заминахме та сега, какво са? Искам пак с тия. Не, брат, не. Брат, как ще го дигаме то Сърджа, брат? Те тук са много добри вече. Да помни на Soul Showdown, не знам. Това е картата. Не е тъс карта. Не е най-добрата на света. Ще продължиме на Brawl Ball, ако не става. Ако не става, ще се пробваме на соло. Ама ще. Или на трио също може, да. Ако загубиме, освен да почваме на соло шоудаун или дуо, трио, там може би ще е по-лесно. Какво искаш, бе, брат? Ай, залягай. Добре, подавам заминята, дай бързо, докато не са... Брат, не. Оп, гърб. Чакай. Добре, убихме тоя. Сега обаче как да вкарам? Брат. Ела ми спайк. И за малко. Давай, вкарвай, добре, 1-0. Откриваме резултата. Това е супер. Чая ще взема топката. Спайка. Аз го доджвам. За малко. Добре, за малко да удвоим преднината си, но не се получи. Чайца. Добре. Добре, чакайте, на 4-ти левел съм, не трябва да умирам. Мале. Добре, чайте.
Подаваме. Скачаме тука, давай, би. 5 левел, шат! Добре, вкарвай я! Братленце, толкова ли сте слаби, бе, брат? Добре, реално то ние пак ще бием, просто трябва да държим топката. Добре. Добре, победа 1-0. Са на колко игри такова сме? Underdog даже... Оле, на една игра сме! На една игра сме, хора! Хорица! На една игра сме! Ако според вас ще дигна сърч, абонирайте за канала, защото това е много важно. Трябва сега да спечелим играта. 994 купи сърч. И това, ако го дигнем, ще ми е 8-ият подред престиж. Тая игра трябва да спечели на всяка цена. То Джин пома дебне, бе. Добре, убиваме Корделиуса. Подавам по диагонала. Аз ще бия Джина, добре. 1-0. Отново откриваме резултата. Много добре. Добре, убиваме Джина. Чайте, брат, остава. О, не. Това е опасно, добре. Взимаме топката. Чай да се откриеме и тука. Благодаря, че ми я даваш. Няма проблеми. Добре, аз подавам. Мятам се. Убиваме Корделиуса. Мале, какви плейове правиме тука? Про геймплей, хорица. Какво се случва просто? Ето тук ги засичаме. Убиваме Франка. Скачаме, убиваме Корделиуса. Много сме добри, хорица, много сме добри. Добре. И на Тома набия. Лошо. Добре, чайте сега. Мале, тук е много важно да се справим някак. Брат, не. Това е лошо. Не. Брат, какво направихме, ама? Добре, убиваме. Да, той прави то. Без купче. Брат, трябва да изпечелиме тази игра. Ако сега загуба, ще загуба силно 5 или 6 купи, брате. 5 купи някъде, после силно ще трябва да играем 2 игри. Добре, то си изхъби супер. Брат, не. Мале, овертайм. Демид, брат, това е много... Тия загуби са най-гадните, човек, с по 1-2. Цялата игра е мега равностойна и накрая губиш с 1-2. Но имаме шанс, защото... То една игра, победа на Бробол, дава точно 10 купи. Така че имаме втори шанс. Ако сега спечелим, ще сме точно 1000. Което е много добре. Ще се пробваме, ако сега не спечелим, живи здрави. Какво да се прави? Но ако спечелим, ще сме точно 1000 купи. Почваме нов двубой. Тия загуби с 1-2 са най-гадните. Цялата игра е равностойна, даже ние поведахме. И накрая, брат, просто те отиват по-напред. Те имаха танк, Франка, той зафърля там, чупи всичко и накрая вкараха. Да. Айде, 1-0. Ще занимавам аз ти. Добре. М за...
лошо. Трябва да се опитаме да вкараме втори гол. Добре, бием Рикото. Айде! 2-0! 2-0! Победата е наша! Плюс 10 купи, Underdog 5 купи и Search е на 1000 купи, хорица! И взимаме новата титла Бро! Определено ще си я сложа, защото титлата Бро е много добра. Една от любимите ми. Бро, взимаме титлата и гледаме анимацията за престиж. 1 на Сърджакавате. Сърч престиж 1. Добре, 8 престиж вече имаме. Много добре. И вече тук нямаме много шанс, според мен, защото тук става вече много трудно. Сега като за финал на видеото ще отвориме. Ето тук в Brawl Pass съм ви запазил нещо специално за видеото. Ето тук 75 кредита или един легендарен стар дроп. Хора, за видеото го правя. Не, чакайте, брат, да го отварям ли това? Това са 60 джема. Добре, ще взема кредитите. 60 джема са прекалено много за един стар дроп, човек. От който най-много да ми даде накрая един стар пауър, брати. Да. Хора, това ще за това видео. Абонирайте се за канала, ако ви е харесал как дигнахме Search на 1000 купи. Аз бях Nexo Gaming. Чао и до следващия път.